пари, както казахме за първата лекция, са един от класическите начини за опазване на биологично разнообразие в естествената му среда. Съвременната дефиниция за защитена територия е определена от Световния съюз за защита на природата, защитена IUCN. Тоест IUCN дефинира защитената територия като сухоземна или водна морска акватория, която специално е определена за защита на биологично разнообразие на процесите в живата природа и на свързаните с тях културни ресурси. Тази територия се управлява съгласно законодателство, местно, регионално или по-голямо, или чрез други ефективни средства. Тоест, това е съвременната дефиниция за защитена територия. Всъщност, концепцията възниква като защитена територия, възниква съвсем неосъзнато още в най-древни времена, когато човека вижда, че започва да изчерпва дадени ресурси, които са му жизнено необходими, например, някакви животни, с които се храни, или растения, с които използва за храни за други цели. И в някои от случаите започва да щади ползването на даден ресурс на определена територия или в определено време, за да може да има по-дълго. Самото организирано осъзнаване, че това е ефективен метод за опазване на биоразнообразие, се появява малко по-късно в човешката еволюция, преди 3 веки някъде, може би, когато започват да се налагат режими, специално насочени към запазване на дадени ресурси в територията. А преди това не е осъзнато по същия начин, чрез заповед на съответния феодал или аристократ, който издава заповед за забрана за лова в неговите владения, за простолюдие. Само той може да лови, за да не му се изчерпа ресурси. Няма документирано кога е обявена първата защитена територия на света и коя е тя. Появяват се някакви слухове и така по-несигурна информация за нещо като резерват, което е обявено в края на 18 век в острова Тобаго в Карибите. Но същинският бум на обявяване и началото на стартирането на тази концепция за защитени територии започва в Щатите през края на 19 век, когато ние все още сме пукаме с черешви топчета. Тоест, осъзнаването на необходимостта от управление на ресурсите чрез тяхната защита или защита на местата, където те се срещат, е една от първите природозащитни дейности, които човек осъзнато започва да прави. И наистина в Америка, малко по-късно и в Европа, например в Скандинавия, започват такива масови обявявания на защитени територии, тогава наречени национални паркове, които основната цел е била да се защитат пейзажите, за да могат хората и техните деца и внуци да ги виждат възможно най-бързо. Но в този период нямаме общо валидни критерии, т.е. какво трябва да включва една защитена територия, какво трябва да опазва, какви да са нейните режими, как тази територия да бъде управлявана, така че да стане възможно най-ефективно и най-приложимо за възможно най-широк кръг държави, които да могат и да се сътрудничат помежду си. Защото до този момент, до един момент, всичко се случва на национално ниво и в зависимост от политики. При нас тази тенденция, тази нова мода нахлува в 20-те години на 20 век, когато започват да се мислят, и ние тогава имаме много силно развити и академична общност, и горско стопанство, и ловци, и държавна политика, естествено,
при наличието на и на двамата монарси, които са били много запалени първосвещеници, и Фердинанд и Борис, естествено изпитатели, така че те са едни главни двигатели били и инициатори на, на първите защитени кръга в България. Като първият указ за защитена територия, това, което виждаме отстрани, то е само две страници, има 5-6 члена, но е достатъчно ефективен и, и ценен документ за опазване на природата. Той казва, обявявам защитени едни територии, има един списък към този указ, те защитени територии забраняват това, това, това и това, и нарушителите се наказват с това и с това. Не е имало нали, рязане на ръце или глави като нарушение, но достатъчно сурови, за да можем ние да обявим първите си защитени територии. Сигурно сте чували за първия резерват Долна Еленица Силкосия в Странджа, 33-та година, т.е. 32-та година, и първия народен парк Витоша една година по-късно, т.е. също си първия народен парк на Балканите. Но защо все пак са ни необходими? Имаме общо валидни критерии за защитените територии за, за всички или за повечето от държави. Това е защото уеднаквяваме обектите на защита. Тоест, какво опазваме в конкретните категории защитени територии, за да можем да прилагаме ефективна консервация, ако е необходима естествено, или природозащитни мерки, които да, да ни гарантират, че ще постигнем целите на опазване. Глобално целите на опазване са защита на биоразнообразие, подобряване на неговия статут природозащитен, развитие или пък възстановяването му, т.е. ако е имало някакви негативни процеси, може една от целите ни бъде, да бъде да го възстановим това биоразнообразие до определен праг. Най-често, който е свързан с биологичните и екологични потребности на дадения обект. Също така, такива критерии ни помагат да структурираме управлението си по един и същ начин, за да прилагаме едни и същи административни и управленски методи в, в реципрочни категории защитени територии. Като в България нямаме две думи за управление, но в английския има две думи. Едната е governance, която е глобалното управление, т.е. определенето на политиката, насоките на управление на защитени територии, начините на управление, и другата е менеджмента на защитени територии, който изпълнява тези политики и ги въвежда на, на местно ниво. Това е много интересна тема, как се преплитат тези два типа управление на, на национално, т.е. на по-глобално и местно ниво, и как може да подобрим по-ефективно, т.е. да го направим по-ефективно и да получим добри практики в управлението на защитени територии, но това е предмет на отделен курс. Устойчивото ползване на ресурсите също можем да го постигнем чрез прилагане на общо приети валидни критерии за по-голяма част от, от територии. И така, още през миналия век, не знам точно да ги излъжа, но IUCN, Световния съвет за защита, Съюз за защита на природата, разработва 6 типа, т.е. 6 категории защитени територии и определя на какви критерии по отношение на обектите на опазване, на целите, които трябва да бъдат постигнати, на начин на управление, трябва да отговарят те, за да попада дадено място в една от тези 6 категории. Тези 6 категории са общо валидни, признати са от Организацията на Европейските нации и от, много, и от по-голяма част от държавите, включително в България. Тоест, структурата на нашата мрежа от защитени територии е подчинена на критериите на Световния съюз. Ние сме ги приложили в отделно помагало, за съжаление, мисля, че са на английски, но са достатъчно достъпни като зачетени и да може да придобиете реална представа. Всяка една категория на какви изисквания трябва да отговаря, за да бъде включена в една от шестте категории. Нашите всичките 6 защитени територии са съответно една от категориите на Световния съюз защита на природа.
Това са 6 български защитени, категории защитени територии, са резерват, национален парк, природна забележителност, поддържан резерват, природен парк и защитена местност. Във всяка една от тези категории, всички тези защитени територии на първо място са предмет на управление от специализирания закон, кой беше той помни. Закон за какво? За защитените територии. Закон за среда беше рамковия. Да. Това е специалният закон за защитените територии. Те са изброени там и в този закон е определена самата философия на протекцията на защитените територии и на тяхното управление. Какво казва закона? Че защитените територии се обявяват с цел опазване на биологичното разнообразие. И неговото опазване, нещо много по-важно, е първостепенна задача, т.е. първостепенно в границите на защитените територии. Всички други дейности, строителство, ползване на ресурси, абсолютно всичко, за което си помислите, е на второ място. И никога не може да противоречи на основната цел на закона, а именно опазване на биологичното разнообразие. Това е прословутия член 2а на закона, по който имаме и няколко положителни съдебни решения на най-висша инстанция на Върховен административен съд, който казва, че, например, строителството на лифт в Банско, втория лифт в Банско, е пряко нарушение на член 2а на закона за защитени територии. Защото Националния парк, ще ми извинявате, хора, инвеститори от Юлен, господин Марк Жирадел и така нататък, е предназначен да опазва биологичното разнообразие, а не за туризъм. Туризма е една второстепенна задача на тази защитена територия. И всяка една от тези категории в този закон е определена. Какво трябва да отговаря? Какви са режимите специфични във всяка една от категориите? Т.е. какво е разрешено или какво е забранено в нея. И имаше такъв въпрос в началото, какви са разликите между отделните защитени територии. Разлики между категории защитени територии, да, видове дейности, допустими и нужди. Основната разлика в защитени територии са режимите. Т.е. в едни така наречените категории с строга защита са забранени почти или изцяло всички човешки дейности, докато в други са разрешени много от тях. Примери за строги защитени територии са резервата, националния парк и поддържания резерват. Като в резервата забранена всяка човешка дейност, с изключение на неговата охрана, преминаване на посетители по маркирани пътеки, имайки там процедура как се преминава, т.е. не може да купим само с резервата. Трябва да уведомиш, някой да те води. И научни и образователни дейности, т.е. мониторинг, научни изследвания да правиш или с цел образование и обучение на дадени групи. Това са единствените неща, които са разрешени в резервата. Националните паркове са подобни, но също е разрешена рекреацията, т.е. използването за туризъм, за почивка и така нататък. Спортове, т.е. спортове, които не вратят на конца. Не може да тичат в Националния парк, не може да карате бъги. Или не може да практикувате лов, който също е спорт, май. Те са лови. И поддържания резерват, който е много критичен на резервата, но в него екосистемата, вследствие на човешка дейност или на природни процеси, се нуждае от донастройване. В смисъл пипаре малко с нифинни отвертки, се бърните, чувърка се в разни процеси, в разни места, за да можеш така да направиш екосистемата, че да функционира нормално или поне да дадеш тласък и насока, за да може някой ден да се възстанови. Та в поддържаните резервати са позволени дейности за поддържане, за насочване, за опазване на биологичното разнообразие. Но само толкова. Тук като в другите, например в природния парк, са разрешени почти всички дейности, включително и рододобив. Само че само по подземен начин, по открит начин не може, не е ясно. Естествено, навсякъде е забранено замърсяването, каквото не се чудеше, за рододобива.
Не знам. Наясно защо се чудих. Наясно защо? Защо? Защото според компетентния орган подземната мина не вреди изобщо на околната среда и на биоразнообразието. Докато надземната все пак нали, е една дупка на планината, да речем. До известна степен има някаква лойка. До известна степен. Зависи какво копаш под земята. Копаш мед, камни, олово. Всичко това, което го изкопаеш под земята, го изкарваш на повърхността. Да го обработиш и след това го изхвърляш някъде, не ясно къде. Тоест пак някъде наблизо, защото да не се харчиш да къбиш нафта на 200 км да излезеш от защитената територия. Сега опасно си е, няма какво да си говорим. Независимо, мината дейност е една от най-опасните дейности, заедно с атомните централи. Но в природните паркове са разрешени дори наличието на населени места. Примери за това са много. Витоша, Странджа, Врачански Балкан, където вътре в границите на природния парк си има населени места. И те селца, хора и техния поминък съжителства с тази природа и с природния парк. Тоест, там е разрешено и строителството в природните паркове, да речем. Така че няма ги тези строги ограничения, но и целите на опазване са малко по-различни от тези в националния парк. Там, освен това, че трябва да запазиш биоразнообразието и да го поддържаш в определено ниво, другата важна цел е да запазиш тези традиционни социални и икономически отношения, които с векове са развивали на тази територия. Културата на местните хора, техните традиции, занаяти, също е една от целите, които могат да бъдат опазвани в защитени територии. Природните паркове са перфектната категория за това нещо. Докато природната забележителност пък е единствената категория, която опазва елементи на неживата природа. Скали, дюни, пясъци, скални комплекси, пещери и така нататък. Те са в тази категория вкарани. Въпреки че в нашите защитени, т.е. природни забележителности, имаме такива, които защитават местообитание на определени видове. Например, плахи, птичета, какви още имаше там. Но това е по-скоро остатък от предния закон и все още не е приключила тази прекатегоризация, т.е. да ги преместят в последните категории защитена местност, която е една от най-приложимите, защото е много универсална защитена местност, категория защитена територия, в която можеш да прилагаш режими и тези режими да ти спомагат да управляваш биоразнообразието, но и да не ти пречат на развитие. Те могат да бъдат временни или само на дадена територия, или ограниченията да засягат определени ползвания в тази защитена местност, но не и крайни ограничения. Като крайната цел на защитените територии е да обособят една мрежа от взаимно свързани площи, защитени, които да могат да обменят информация, т.е. да позволят миграцията на животни. Както виждате, в България много трудно може да говорим за такава мрежа, но идеята е тази, да следваме мрежа. И тези мрежи да бъдат свързани не само на национално ниво, но и на континентално и на световно. Т.е. глобалната цел е получаване на световна мрежа от защитени територии. За съжаление, нашата мрежа е недоразвита и не много добре функционираща. От гледна точка на това, че липсват много важни елементи в нея, територии всъщност, които да гарантират опазване на биоразнообразие на първо място и на второ място да осигуряват тази свързаност, функционална и екологична между отделните територии. Управлението и функционирането, защитени територии се управляват от държавата с много малки изключения. Например, има някои защитени територии, които са дадени за управление на НПО-та, в случая с ПОДА, край Бургас, или какво беше дружба, не мога бръщен, не била там на Дунава. Много малко се изключения, но управлението от държавата. Като собствени управления, администрации имат само две от категориите защитени територии, това са националните и природни паркове. Но между тях съществуват фундаментални разлики между тези управления.
в организацията, в администрирането, в функционирането, финансирането и правомощията на компетентните органи в тези територии. Много голям дисбаланс има между национални и природни паркове. Собствеността на земите, горите и водните площи също е важен елемент в защитени територии. Докато дадени защитени територии могат да бъдат само изключително държавна собственост, каквито са резерватите и националните паркове и при поддържаните резервати, в останалите категории можем да имаме най-разнообразна собственост. Държавна, общинска, частна, на НБО-та, на религиозни организации, включително от чуждестранни граждани, или на чужди държави. Като единственото условие е държавната и общинската собственост, която попада в защитени територии, да бъде публична. Не може да бъде държавна частна или държавна общинска. Това е с цел да не може да бъде продавана от държавата или от общината. За дейностите и строителството си отказах на обхозето в режимите, но ако се съмнявате за дадена територия, може да отворите закона и да видите какво пише в него по отношение на режимите в територията. Другите важни документи, които всяка една защитена територия трябва да има, това са заповедите за обявяване, заповедите за обявяване, административният документ, който урежда съществуването нещо като, как се казваше това, свидетелство за раждане на територията. Той съдържа кога, кой, къде, защо, какво, всички имоти, които се включват, режимите на опазване и компетентни органи, всяка такава информация са в заповеди. А някои от защитени територии имат и планове за управление. Задължително планове за управление имат националните паркове, резерватите и поддържаните резервати и природните паркове. Са останалите категории по желание или при необходимост. Но, за съжаление, естествено, половината ни от природните паркове все още няма планове за управление. Нямат одобрени. Те имат написани, но нямат одобрени. Точно така. Някои нямат и написани. Примерно Странджа, той беше. Еми не е написано вече. Бил е написан. Не се приема, да. Не се не приема, че е написан. Няма. Написан е как да не е написан. Написан е, да. Последно миналото година го ръчахме пак да го пробваме и не става. Срещаме голямо спор. Между отделните категории има най-различни връзки. Както и между, както и между категории по различни, които са обявени по различни закони. Какво имам предвид? За категориите, които говорихме до момента, са обявени по закона за защитени територии, а Натура 2000 защитените територии, които се наричат защитени зони, имат и малко по-специфични наименования за това друг път. Те пък са обявени по закона за биологичното разнообразие. И между тях съществуват връзки. И в режимите, и в териториите, като могат да имат частични припокривания или пълни припокривания, двата типа зони. Спаси, имаш още 5 минути. Кога изтече това време? Много си сладкодумен, факт. Така, на една и съща територия може да имаме няколко различни защитени територии, категории. Ето това е пример с природния парк, въпреки че тук е само половина, природен парк Странджа. Въпреки че тук е само половината, малко Търновската община. Другото бялото към морето в мое ляво, значи ваше дясно, е също природен парк, но е в Царевска община. Червените петна са резервати, които са на територията на парка. Жълтите петна са защитени местности и природни забележителности. Най-най-най-най-две, но те са точици, може би не се виждат. Аз ще обясним, съм ги виждал. И зеленото е самия природен парк. А този контур, който виждаме тук ограден и отцветен, е биосферния парк Зумбуджак, който е природен парк Странджа на територията на община Малко Търново. И отгоре на всичко, върху тази територия има още две. Това са защитената зона Странджа по директивата за птиците и защитената зона Странджа по директива за хабитат. Тоест вижте колко различни категории. Като принципа тук е в територия с по-висока степен на защита не може да има територия с по-малка степен на защита. В националните паркове може да има само резервати вътре в тяхната територия. Не може да има защитени местности и природни забележителности.
а в природните паркове, т.е. в резерватите, не може да има защитени местности. Защото се спомни с статут на защита. Обявяването и промените на защитени територии, ние ще минем специална задачка, игра, дискусия и така нататък, преминава през три етапа. Първо предложение, какви трябва да предложиш, ще видим кой може да предложи и за какво. Самото приемане на защитената територия и нейното обявяване и започване на управление. Промените в защитени територии също са част от тяхното управление. Те могат да бъдат увеличаване на площа, намаляване на площа, промяна на режимите в защитената територия и не на последно място заличаване. Имаме и такива случаи на заличаване на защитена територия. Пример, за който се сещаме, е блокът Потича Корал. Заличава се защитена територия, когато предмета, който се опазва, е напълно увреден и е невъзможно да бъде възстановен. Но после в практическата задача ще си кажем няколко думи за заличаване. Protected Planet е една много добра платформа, която ви препоръчам да използвате, която съдържа общо най-пълната информация за световните защитени територии, за тяхното управление и дейностите, които се случват в тях. Много е добра, тя се обновява ежемесечно на база на това какво правят държавите членки, неправителствени организации или секторите, които се занимават с защитени територии. Включително може да намерите и добри практики за управление, добри практики за консервация на видове, на местообитание, на цели защитени територии, как да подобрите вашето управление. Много удобен инструмент, така че и източник на информация, който може да използвате абсолютно безплатно. Green List на IUCN, това е една концепция за определение на критерии за добро управление на защитени територии. И в този лист, този зелен лист, влизат защитени територии, които управляват на критерии отново на IUCN за добро управление. Влизането в такъв лист е много престижно, ние нямаме българска територия, която още, въпреки че май подготвяме кандидатури, ако не се лъжа, но нямаме вътре все още защитена територия, е на първо място много престижно, разбира се, и дава допълнителна стойност на територията, но на второ място гарантира, че тая територия ще бъде управлявана по възможно най-добрия начин и ще постига възможно най-добрите цели, ще може да съхрани биоразнообразието си за в най-добро състояние. Така че това е критериите си изготвят отново от IUCN. Отново е посочен линк, ще може да го отворите, да видите кои зони са, т.е. кои територии, на какви критерии трябва да отговарят. И практическата ми задача е как да обявим защитена територия на живо. Сега.